Викторина, показваща знанията за Васил Левски на четвъртокласници от две шуменски учебни заведения, изправи един срещу друг ученици от второ средно училище Доктор Петър Берон и начално училище Илия Блъсков. Авторитетно тричленно жури оцени познанията им. Събитието бе организирано от учители. Викторината няма състезателен характер, по-скоро образователен. Обмяна на знания между учениците, обмяна на опит между нас, учителите. С голямо желание се подготвиха и бяха доста развълнувани, като разбраха, че ще участват съвместно с други четвъртокласници от началното училище Илия Блъсков. Представиха се отлично. Удовлетворени сме от резултата. Основната цел за днешното мероприятие е да възпитаме в учениците уважение към историята на България и към личностите, които са отдали живота си за освобождението. Затова избрахме датата да бъде свързана с гибелта на Васил Левски. Децата се бяха подготвили усърдно за викторината и познаваха добре живота и делото на Апостола на свободата. Кое е най-важното нещо, което трябва да знаем за Апостола на свободата? Най-важното нещо, което трябва да знаем за Апостола на свободата е, че той е нашият спасител, роден на 18 юли 1837 година в Карлово и е помагал много за освобождението на България. Според мен най-важното за Васил Левски е, че той е нашия апостол на свободата и че той създава тайни революционни комитети из цялата страна. И че той е бил обесен на 19 февруари 1873 година в София. Двата отбора се справиха отлично и получиха като награди фланелки с лика на Левски.